Еденки снима и после ке пусти на твой телефон, на мой телефон. Снима И се. така. Момци, аз сега ще се събрахте тук вие. Трябваше да бъдем много по-голема група. Има непоканени преко 250 души. Но мене месите правят дека са малко, не точен, не салам, не до тука. Но за тази плоча да дойде до тука, язъка се директно со Господ дружих. 24 сата. Он ме доведе тука. Спияк е мене. И сите тия работи. И до Сашо съм ги кажувал. Тука тя е само накратко. И аз за да кажем се. Целата дружба со Господ я треба 3 дена и 3 ночи и дали ти постигнам да ги кажем сите работи. Но, да кажем прво, како прво, трябваше да си поканам. Оти ме правят сите луд, не здрав, не точен, не салам. И аз си поканам от цел свет да ми се пушат по един психиатър, аналитичар, експерт. Нека дойдат да ме прегледат. Дали съм луд, дали съм нездрав, или съм навистина спаситело и на планета, и на народ. И сега да кажем, Бог не ме спрема сал от денеска менека. Мен ме спрема от 6 годишна възраст. От 6 годишна възраст ме пуштия с един дедо. Он ме изучува за Библията. Още първо денка ме пуштия с дедо ми да помагам на дедо ми с ягмината да й пасеме. Дедо ми реше, вика, аз ти одаме вика с тебе, али вика, аз ти кажу от Библията. В Библията пише все повече лоши работи. Ама вика ти да не се плашиш. Това е спасител на свето. Тай спасител вика, ке биде вика, ке го спаси свето. Ти да не се плашиш вика. И аз ти кажу, за тия 2 години ще бех по 2 месеца. Библията ми я прочита тай дедо целата. И от тогава съм я запомнил, мога сега денеска и било кога. Библията цялата да я кажа, ама не е потреба. И Господ и Бог ме нон-стоп подучуват, неле. Какво е шо? Пред 30, за да дойдам до таковото, неле. От трето деление бех забравил стихотворбата. Бог ми я кажа целата, без да прочитам книгата да отворам. Кога читах книгата ми, я кажах стихотворбата. На завършетоко, вика учитело, браво, вика. Тая стихотворба на 6 деца ме задавал, а ти си я научил. Но вика, добро, вика. Учител по шараци да ни читка, нели? Що сте ме научил? Яви ми се Бог, вика, гледаш ли ние оти можем 20 да се дружиме. От тебе, вика, не барам нищо друго. Само терам, вика, да бидеш честен и добър. Пари, що не си работил, ако знаеш чии са. Ако да й вратяш со сила. Ако не знаеш чии са, вика, порно да й дадеш, вика, на некой друг. Или да изчастиш, вика, отколко, вика, да изземеш, вика, тия пари. Ко съм ке парите, на мене, колко пари ми е понудуван. Един американец, 3 милиона 680 хиляди долара. Аз отдек да съм знал. Бог ми кажа, ти са били толкова пари. Сатаната, не со Бог и за Господ, що съм се сръкнувал. Туко, сатаната, директно 38,5 кила злато на италианско-югославянска граница. Одих за Италия. На вратянето се сретнах и со нея. 2 сата и 15 минути съм се дружил. Понуди ми 38,5 кила злато преработено. У нахкице. Но и това и го върнах, не вземах ни един пръстен. Она, още тогава ми кажа и она, вика, ти го дам, вика, това злато, вика, на тебе. А Югославия додека да се разтуре. Ти, вика, ти го криеш. Отдека знае, па и племната така сме направили. Яро тук ще ни беше. От това и от това место, вика, ти го скриеш. От това и това, вика, ти го блокираш. Додека да се разтури Югославия. Разтури ли се Югославия? От Струмица, вика, на това и на това место те отвориш, вика, златара. И ти си, вика, най-богат човек, вика, в тази околина. Но аз не и поземах ни един пръстен. И ако мона на тити, пред да ми го подари куферне. Това накратко, аз после накнано че си докажувам, неле. Урадвиш, преко банката ми бяха припишувани. Урадвиш, най-богат човек бех. И тия пари, кои върнах, и отма друг ден, Бог и Господ ми пущия кола. И да излезам насред село, явя ми се глас да идам да се сретнам в Струмица. Додека излегох, колата беше вече насред село. И трябваше taj човек да му днесе директно и Бог и Господ да се собер, да разговаря с них, неле. Арнома,
И аз немах доволно пари да одам у кафаната и спаднах на пазаро. Бог се е тогава опиял и се е повредил, като се е изнервирал, нели. Аз с Господ се сретнаваме. И с тия работи. Ще ви кажувам сега. Трябваше Бог да ми каже. Арнома, когато се сретнаваме с Господ, ядеме на исти стол, после ручоко, отведеме пред Гоце Делчев. Шо ми кажа там пред Гоце Делчев. Гоце, вика, сите държави ще бяха под руско робство. Вика, потигна ги да се ослободат. Но твоята държава още църнее като костюм, още ти е църн. Твой роден град не смя да се каже дека са македонци, а камо ли да проговорят македонски. Но има, вика, еден, ще ти каже да ослободат. Ако не те ослободат, еден ти остане планета да обнова, вика. Вика, тук от тази страна ти трябва да имаш един споменик, а за тази, вика, споменик ще се направи. Го държа цел свет в ръцете. А за тази човек, вика, ще споменик се направи, вика. Никой не му отекнало. Било манастир, било църква да направи, да се молят, вика, на него. Тай човек, вика, е таков, вика, ръцете да му се овака, от го цел свет, вика, държа во неговите ръци. И споменик ще се направи на тай човек, вика, каков ти си тизе, като ти обявуваш, таков е, вика, и човек ще е. Еме да ви кажем, Бог каков изгледа. Бог само трябваше да вързам, тя чина посенто. Еме каков Бог изгледа. Много ми викат да се бричам. Или да се стрижам. Първият път, като се острижах, нищо не ми реча. Вторият път, като се острижах, покуща ми едно дете да ми брише брадата. Не може едно влакно да ми отсече. Третият път, като се острижах, 3 недели съм улук лежал у кревето. И мачуваваме, но аз знаех от и Бог и Господ мора да ми простат на мене, от мене друг планетата. Нима кой да спасе, нима кой народа да го спасе. И тук 3 недели с един леп съм прикарал. Малко ми е било тежко тогава, с 2 стапа съм отдел, но успях, нели, закрепнах малко и с Господ чини пред 30 години. Доведеме тук на това место. Ка ме доведе тук на това место. После ми рече, тя тук само не е на това место, тя тук пред до мене до шумката. Еве дека баш създаден първи човек на планетата, ама има дръми, това не може да поства. Еве дека баш поставения. Ама tu аз ти донесам друг споменик. Тай нема реса, много тенок, може да падне плочката и да не се познава. А ми рече со векови чудества. Мораме да найдеме некој мермер по-голема от плоча, да си стоя со векови тука. Ти го направам и това. Все що ми е наредено, все ти дам да го направам. И друго, народо мен не ме верува. Но еве аз, слух, рало, Библиите, донеси от трактор Библиите, Ванка. Покеси се там. Библиите, рало, плуг, да се спремам, вече ме накарват да се изпремам и семина за обстанок на свето. Малко народо ме правят и не точно не салам тук. Еве да ви кажем, тук сега ще ми кажа, имам много за кажавам, аз ти отминувам много работи. Тай народ сега ще му почне потопо за неколко дена. У марта ти трябва на един народ да му почне потопо. Еве ти го кажем. Това народ е албанския муслиман. Они се най-първи отделили от православната вера. Но това народ имат направено. Бог им само дозволува да отцъртат държавата, а потоа имат они потоп. Они имат най-много потопе от сетио народ. Другиот народ имат 12 потопа, сега е 13 потоп. Трябва да се потопи планетата. А бидейки, това народ имат 212 потопа. Они всекои... Всекои 100 години до 120 години мора потоп да имат они. И укупно имат 851 война. Са за некој ден, у март месец, колко ще ми кажал датата, не знам баш коя, ти трябва да им почне 213 потоп. Но, ако от Бог има тай народ, така, да вземат
да се върнат в православната вера. Ако не се върнат в православната вера, сега тай потоп им е последен на них. Ако отлучат да се върнат в православната вера, ми рече да съм аз тука, и аз ти и пречекам нели като се покръстуват. А при бидејќи вика оци ти тука, не можеш вика сите да ги пречекаш. Али вика ти им кажеш добре дойде да се върнат този народ. Ако не се върнат вика, ако отлучат да си одат во потоп, на друг свет ти го помениш, да не се наджиткуват во одино. Оти ако се наджиткат цел свет во одино, нити да по това планета, нити да е народ. И затова, ако се поврате taj народ во православната вера, имат само едно маленко барање нели од Бог. Да бидат само да се обноват сите цркви, манастире и верски работи што са разрушували. И до 120 години на тия деца што се раѓат надзаде, да не смеат да кажат дека се имали друга вера. Не мој вика некој дете да остане некој цркн дух во него, па да рипе вика да тера па, што не им го Бог вика давал со векови. И това вика, че треба да им упомениш вика, да не се десе вика, да кажат од се имали друга вера. Са за са, това еве и Бог што ми кажа Господ ка се дружиеме, до таму ми се кажува, што ќе се десе по свету, имам јас милиони работи да закажувам, но са се варкаме, позади мене горе на Ридо, пред да се закриеме, ми рече, чекай уште нешто да ти кажам. Јас оддалечих се од него, врати се вика, това вика за теб ќе требе, јас неќе да сам тука. Поврнах се према него, викам ми дека ќе си викам ти зека. Јас вика, са, ќе се дружиме вика, уште сат и пол до 2. Кажах што ти кажах вика. Другаро што требаше да кажува он вика, ти зека не дојде кај него, но вика, са вика, ќе се снајдеме со него, ќе заминеме први на друг континент. А потоа, оттам ќе заминеме на друга планета. А викам, зошто ќе одите, викам, тамука? Вика, туа не е безбедно за живеење. Да можеш да појдеш, вика, и теб ќе те поведеме, вика, но ти ќе останеш овде помеѓу народо. Ти, вика, ние док сме отсутни од тука. Ти ќе си овде, и мајка, и татко, и Бог, и Господ. Ако спасиш, вика, планетата, ние ќе се враќаме тука. Ако не ја спасиш, тогава, вика, само твојата душа ќе ја зееме горе. Оттам на унам, на друзите, и душа, и тело, се на исто место ќе раскапува. И тука ми 3 пати повтара го това едно по друго. И тука само што делиме на 50 метара. Ми рече, ја го Пилатто дека? Викам, знам го Пилатто. Па вика, еве дедо ми дека живеел. Вика, дедо ми има документи за Пилатто, но тия пари, не смеете да чепкате. Тия пари, вика, са прокънени пари. И да извадате, вика. Тия пари да врият, утисилини от такво, като и трошат, вика, парите, пак ќе се поништува народ, вика. Но тия пари, вика, мора, вика, дойка не најат Бог и Господ, не смеят, вика, да и чепкате. Моят дедо, вика, и малия, вика, черка, се е викала Златка, а по турски, вика, Алтънка. Она, ја ували се Бог, да го роде Господ, без маш, вика. И наморала она на 14 години, дедо ми да го напуши от тука. И е заминала много далеко. И кога се е научил дедо ми, оти вика неговата тярка бремена. Он е пушил войници. Оти Израел тогава е било македонски. Не е како САЩ повечко държави. Това дете на 14 години не може да замине без лична карта дури у Израел. Израел, не Израел, до Израел тук. Цел Балкан, цела Европа, а се било македонско за това време. И ко ме доведе Господ овде, ми накаца се тука, оти, кажа ми дека тука, а не вика Англия, Франция и Германия, кои се правят да са майка на свето. Еве дека создаден, вика, прво човек на планетата. Еве е создаден, вика, македонец, православен, со македонски язик, што се пиша тука. И е много интересно, кога носил човек от Куманово до Струмица, вика, што пишеме човек на тая плоча? Читах, вика, но не на 20 места, на 18 места не мога да разбера. Како ќе разбере? Това си Божja работа. И аз ще го говорам и пак не ме разбира никой. И еве да ви кажам, што ме натерват Бог и Господ, дури срам ме да кажам. Али, да си Божja наредба.
Бог ме това натерува, това си и по Божия наредба. Еве да ви кажем за тия избори. Бог ме натерува да се кандидирам за председател и за седа мое. Почти ме първи, не смех да се нафана сам, неле, да си бидам. Побарах им, неле, да ме пушат со неко партия. Они ме притискат, увек ме притискаат да си бидам скроз сам. Почти ме со Левица. Почти ме телефонски брой от Левица. Први пат, кога се явих, ми рекоа от Кочани taj човек, вика, че се яве. Явих се Кочани, ле това, да. Викам, абе, ти ми трябва на мене, викам, партията Левица. Вика, ние сме, вика, во Левица. А викам, аз съм човеко, що ти трябва и свет, и планета, и народ, викам, все да ги спасам, вика. Викам, ке мене, първо човек така създаде на планетата. Гробо дека на първо човек на планетата. На Бог и гробо на Александър Македонски, гробо и градо. Подземният град е тука. Не мой да мисля некой от моята държава. Дека говедар съм обичен. И аз не съм обичен говедар. И аз съм уж от дете, ме Бог уче. Уж от мали години. И когато се сретнаваме с Бог во радвиш, вика, защо се ме плашиш, вика, да не стигнеш горе. Ако не стигнеш горе, вика, планетата не може да спасиш. И точно от това язика, како обичен говедар, не можем да съберам тай народ, тия председатели и премиери, да им създадам законито. Те трябва първо моята държава да аз дотерам, а потоа да преминам на светско ниво. Те трябва я целият свет да го смирам, да биде мирен, да нема вече войни, да нема потопи. Ако извлечам народо от тай потоп да го извлечам, вече тай ти е последен потоп или последна война. Вече война ти нема. Що може да кажем? Друго чере нема, само да одеме да ми събират подписи. Точно на това ще го говорям, дека съм како луд. Не мой да мислят народо от моята държава, дека ти одам тамока, пари да спечаля. И аз не взимам плата от тамока. Ако успеям подземният град да го отворам на Бог и на Господ, само ти вземам 2,5 тона, що речава да ги вземам нейния дел. Додека не дойдат Бог и Господ, ти го чувам дали во банка, в момент то не можем да го чувам, мора да пореконе в банка да ги чувам. Ако отлучат Бог и Господ, нейният дел да го трошам аз не да потрошам нито един динар. И аз нейният дел ти го разподелям на цел свет. Оди цел свет е от тука почнем. Все, що има по планетата народ, държави, сите са токмо от овој човек тука, що създаден. Не само този човек тука. Еве да ви кажем, 12 пата има ке моето родно село, дека ще отгледам стока. Те са 12 потопа. 12 символи само майката има на свето. Друга държава символ нема. 12 апостола. Те са пак 12 потопа. 13 ще бил Господ. Потоп е на планетата. Има 12 държави, кои не са още откриени на планетата. Има още живеят си тамо ка народ. Али са малко нецивилизирани. Они се разбират, вика тамо. Али вика тай народ, дека ќе го пронайдете првиот народ, дека што ќе го пронайдете, ќе земете, вика, порно, ако сакате, приберете го тоа со вас. Ако не, дадете му, вика, само техника, прво, вика, облека и медицинска защита. А потоа, вика, дадете му техника, додека не почнат они леп да си произведуват, да не смеете да му давате леп. Може им давате, вика, леп да им научите да ядат, а потоа, вика, да не им давате, да измрат народа. И това е сето. Имам язика, милиони работи за кажуване, али по-добро толкова. Сега преостанува подписи да ми се събират. И аз не съм луд. Ми рече, ти не се плаши. Едниот е пред тебе, другиот е позади тебе. Ти завика, ако не го смириш свето, нити да планета, нити да народ. Но моята държава са. Сега вече е на колена. Не го верувам. Ако стигнем горе, дека ми е малко тежко първата печесмехци.
Ако бидем у криза, верувам дека от цел свет нашите деца ќе помогнат майката да успрат на нози. Усправиме на нози, ако ме изберат мене за председател, и ако стигнем горе аз, еве да ви кажам, како Господ што чинил накратко, моите градоначалници што са по целата држава, ги предават по македонски, а цел свет ги разбира. Еве како ќе е това. Да го оден тега, никой не може да го сване како ќе разбират. Не сака да го открива само на тега. Еве што ќе биде на тези градоначалници. Иако са майки или татковци на таа община, они немат посеяно по едно зрно жито. Това дете ще проядува, да прояде от нини леп. А камо ли да проядат да наранат вика по-стар човек. Но ти вика, ако стигнеш горе, тия градоначалници ти накараш вика боси един блок тръгне да го вършат. Що ти навършат вика, тогава и да вадеш и на. То може вика жито първата година не ти да извадат. Това ти е на мравките вика неко житце да падне вика тамо, когато жито не са посияли. Еве това ти е на градоначалници, защото ме правят луд. Не здрав, не точен. Но аз съм си сосем изпремен. Бог все ще ми наредил, ќе го остворам. Еве, и на Радовиш, и на Василево, одих директно градоначалници да ги поканувам. Они мислят дека съм аз луд. Не съм луд. Само ако го постигнем това, да стигнем горе, ќе видят свето. Аз оти не съм тако. Що ти ми наредуват Бог и Господ, това ќе го работя. Целата планета ќе трябва да биде все под моя контрола. Да стигнем наш горе, да спасам планетата. Спасих да планетата, после се ќе пълно добро ти се оде. Можем да ви кажем, единствена шанса да одеме да ми събират подписи. Ако успеем да ме стават на листата. Ако успеем да ме стават на листата за гласане, верувайте ми, оти Бог и Господ ќе пеят и ќе се радуват. Ако не ме стават на подпис, ако не стигнем тамука, тежко ќе е и планетата. Еве да ви кажем, ако успеем барем планета, ако спасам, 2 милиона народ ќе трябва да останат от целата планета. Защо ме накарват и плук, рало, библии? Еве третата Библия, що ти трябва да ми я предадат. Ти трябва да го запишем тато стара планина. Да направим скица. Тая споменик тук, не е рожден, ти направим тук. И ако дойде ред, вика да се разселя, вика селото, да няма кой да го кажува, дека вика създаден, вика първо човек на планетата, по тази скица, вика, да доведят, вика, да го пронайдят местото, дека вика първо човек създаден на планетата. Все ще ми е наредено от мене, а тука, на Струмици, на Радовиш, на Високото, ми речеят да изградат кръст, да биде осветлен. Кажу вам нещо, отдих и преко попове, отдих и преко градоначалници, преко полиции. Никой не ме верува мене, мисля дека съм луд, но не съм аз луд. Аз съм само единствено спасител на целия свет. Ќе ги молам, телевизиите, нека найдат от Библиите, дека го пишат това, дека се появи спасител на свето. Па нека се върте по каналите, па нека се вратя акъло, честа и почита на народу, а не да одат с тия партиите. Ще им се редат тамука на них и ще им правят реденки, а они ще не гледат, що им работят на них. Да ви кажем, ко съм ке партиите, токму са виновници. Тая партия Сашо на власт и ВМРО. ВМРО го почна потупо. Борис Трайковски почна, отчепна сърцето на свето, се появи болест на сърцето. От тая болест, вика, пръви те влезнат тая държава, вика, в главния мотор на човеко. Ако са, вика, другите държави, научно, технически, се спремани, али вика, они те дойдат от тук да учат. Иако, вика, сърбите тя оплачкат, вика, това медицината. Може, вика, на обичен кревет те го направят операция, али вика, ќе се влезнат, вика, първи главния мотор, вика, на човеко. А другите държави, що са по-немарливите, нейните народ, вика, ќе одат като почина. Знаете ли колко народ има по свето от сърцевата болест? Дали имаше некой сърцева болест, додека Борис Трайковски не беше почнал да разпродава от държавата делови органи? Па немаше. Немаше ударе, немаше сърцеви болести. Но за болестта за корената, що ми кажа тогай? Вика, като се смене първата табла с сменено име, ще се появи болест корена. От тая болест, вика, лек ти нема.
Само викаш, кой ти е по отпора, вика, да преживее, вика, тази болест. Те се потрудуват да навадят, вика, вакцини. Но, вика, също, че се вакцинира, те трябва, вика, да замине. Но, вакцина, що со векове била користена, била успешна и точно, вика, ги помага, вика, на болестта тази вакцина. Само да я наречат против корената и тази вакцина, тя е, вика, отровна. Израелците, ти ги вакцинират, вика, и децата. Израел, оте са го, вика, Господ разпинали. Нещо от вакцините, нещо, вика, ти зафане война. Еве, войната вече Израел зафана. От тая, вика, от вакцините и от войната, израелците, вика, трябва да се понишат на цело. Дури, вика, по свето, дека се появя израелец, како евреин, вика, да се изясне. Всяка държава, вика, трябва да го изчисти, вика, тако. За са, ще почне тази война за кратко време. Ти ги молам целият свет. Ако сме сване тай народ, неле, ще са имали 212 потопа, са има 213 потоп. Ако ме сванят да се върнат в православната вера, само да обновят църквите и манастирите и да почнат да се одат в църкви. И ми речеят до 120 години, додека им дойде друг потоп, да не смеят ни да бидат пущени в политиката, ни на видни места да си бидат како обични селяни или граждани. Ако ме сватят този свет да се спасе, може би тай потоп ти го пририпеме скроз без такова. Еве, кога съм ке партиите, сатаната ме пущи с Огненовски да одам. Пушка Кринай Огненовски от Америка ми рече, македонски граждани тръгна от Америка и ти си с них, Арно Моне Огненовски, ако се появи в политиката, изгоря огън и планета и Балкани и се. Не смееме да го дозволиме Огненовски да биде в политика. Ако се появи Димитриевски, Максим Димитриевски, он вече 2 медала има. Аз ако нямам ни телевизор, ни радио, но знам оти, ми кажа Бог и Господ, имал вече 2 медала да понише Македония. Ти не отнесе и он като Любчо в България. Но майката, како те понищуват майката, така се цял свет понищува. И ВМРО и СДС, те трябва да се запишат у историята. Токму са они виновниците за сите 12 потопа. Оти се си исто. Това спазете. Каква вера, каков народ, каква държава, каков язик. Все се вика тече како това. И да биде потопо, като се обноват, всяка държава си вика до границите. Каков е язик, вика, първо потоп имало, таков е язик, вика, и до сега. Само първо потоп, вика, им е фалило 12 държави. Не са може, вика, планета да усвоят, вика. А сега па, вика, има 12 държави и 8 покрайни. Те ще ви кажа, че не са откриени. От първото племе, дека ще го найдеме, от тази правец да одеме на тамука и да го найдеме всеки народ. Това е се. Ако ме верувате, ще ви спасам народи. Ако не ме верувате, само... Знам дека неće да ме сване никой. Знам дека неće да ме разбере. Не, тай ще те вземем. Ние случаваме